Уважаеми зрители, време е да чуем втората финалистка за тази вечер. Това е Симона Иванова, която ще пее заедно в дует с Мира! Симона. Здрасти. Здравей, Миро. Здравей. Коя песен решихте да изпеете с твоята колежка, така да се каже, тази вечер? Губя контрол на Миро. Между другото, аз тази песен, да ти кажа честно, съм я пял заедно с Миро. Мисля, че последното турне, което осъществихме с Куко Бенд, и много я харесвам. Тази песен е много хубава, много мелодична. Защо се спряхте на нея, Симона? Ами, на мен много ми харесва и... И това е. Окей. Миро, какво е да пееш с Симона? Направихте репетиции, предполагам, имаш впечатления. Аз не мога да спра да и се възхищавам. Това е. Що? Очевидно е. Има неща, които в смисъл по-добре човек да не ги казва. Да, то е очевидно. Вижте как, колко е маничка, а колко е голяма. Всъщност. Добре. Уважаеми зрители, нека да чуем изпълнението на песента «Губя контрол» на Миро, в изпълнение на самия Миро и Симона! Yeah.
това бяха Симона и Мира!